с Елена Дариева и Марчела Абрашева, социолози, с които стъпваме на политическия терен. Ще ви помоля обаче, дами, здравейте, добре дошли. В началото да обърнем внимание, и то не случайно искам да обърнем внимание, на начина, по който се водеше тази дискусия и разисквания между народните представители. Да ви кажа честно, аз лично на моменти чак се обиждах от думите, които чувах. Лично аз като избирател, като начин на риторика и на моменти простащината, без да обиждам лично никого, просто думите лъхаха на точно това. Без никакъв спор. Всички сме на едно мнение. Без никакъв спор. Изключително отблъскващо беше да се наблюдават дебатите преди гласуването на оставката. Не само заради цветистия език и грозните метафори и всички други думи в ниския регистър на речта, които чухме. Такова едно поведение от трибуната на Народното събрание е изключително развръщаващо, защото всеки зрител с една нормална ценностна система и етика, човешка, тази картина се явява отблъскваща за него и не бива да се изненадваме, че ние, социолозите, регистрираме все по-нисък интерес към участие на изборите като гласоподаватели, дори ако щете към участие в нашите проучвания, когато разберат, че ще ги питаме по политически теми. Нормалният човек, това е чисто реакция на самосъхранение, да се удръпнеш при една такава ситуация. Това е опасното, защото отблъскването на хората от политическото е вредно. Политическото трябва да направи нещата така, че ние да можем да живеем заедно, колективно, дори без да се харесваме. Но затова трябва да има аргументи, трябва да има идеи. Госпожа Абрашева. Като слушах колежката ми хрумна нещо, което си позволя да кажа. Това е цитат от политик, когато погребаха миналата седмица в Москва в петък, който казваше, че за Навални говорим, за да се случат лошите неща. Това е базирано на бездействието на добрите хора. А опасно е наистина да не се следи какво се случва в парламента поради нивото на, извинявам се, битова пошлост, която там цари. Това не са политически идеи, спорове и така. Това е простащина, извинявам се. Дори не бих искала да коментирам, защото няма за какво да бъде коментирана, но и това обезверява и обезсърчава хората, но тъкмо току-що гласуваната оставка и факта, че ние отново влизаме в ситуация на предоговаряне на едновременно мнозинство и управление, различни неща са различно важни, но и двете важни, показва, че не можем да си позволим добрите хора, всички ние българи, да бездействаме около това, което се случва в парламента, в съдебната система, в където се сетите, защото всички баланси очевидно са вързани. Едно изречение, те са вързани, тъй като от една година никой поне не го отхвърлил на думи, някой го отхвърлят на действия политически сили, но на думи никой не е отхвърлил факта, че ние сме в някакъв момент на някаква промяна. Управлението беше договорено преди 9 месеца, за да прави някакви определени неща, за да запази определена траектория на България, да постигне някакви външни неща, да постигне някакви вътрешни неща. Тоест, ние се намираме някъде по пътя, а не просто в предоговаряне на поредното управление. И това прави това, което ще се случва в този разговор или преговор, още по-важно не само за това дали ще има правителство или не, а какво ще се случва в следващите години, ако питате мен. И какво ще слушаме, вероятно, и в пленарната зала, ако се стигне до избори. Това, което слушаме в пленарната зала, не е много за слушане, за съжаление, но така ли, че в момента исках това да подчертая, че не е просто обикновена смяна, да, и обикновено каране за постове и за механизми и така нататък, като обикновените хора не са много изкушени да разбират и да следят. В някаква степен е много важен момент от гледна точка на всичко, което се случи. Добре, да стигнем вече до същината на фазата, в която се намират политическите формации. Визирам ГЕРБ, СДС и Продължаваме промяната, Демократична България. Сякаш всичко сега започва. С оглед на преговорите, които са ограничени в една времева рамка, не особено протяжна.
И то всичко, защото имаме депозирана оставка, вече и гласувана оставка на правителството. Каква е вашата прогноза? Ще успеят ли да намерят пресечната точка? От вчера изявленията са по-скоро в позитивната конотация. Да, от вчера тона доста беше смекчен и от двете страни. В момента имам чувство, че гледаме някакво натиграване. Играе се на нерви да се види нали, кой докъде и доколко ще издържи. Според мен тази по-голяма динамика, която наблюдаваме в момента, започна с меморандума, който предложиха от Продължаваме промяната Демократична България. От ГЕРБ го разчетоха като ултиматум и се подразниха от това забързване на дневния ред и на динамиката по-висока. Но пък аз смятам, че той изигра една катализираща функция и наистина задвижи процесите сякаш по-бързо. Работи се в цайтнот, наистина, но това от една страна може да се окаже и полезно, доколкото видяхме, че много бързо изкристализираха позициите. От Продължаваме промяната Демократична България казаха, ние не искаме да ходим на избори. От ГЕРБ заявиха, време да дадем пореден шанс, алтернатива няма. Така че според мен отговорът е повече от ясен. Когато се приберат от Букурещ лидера на ГЕРБ и седнат на 8 март на една маса, мисля, че ще бъде намерен консенсус. Госпожа Брашева? Те ще седнат, както е видно, в излучения дамски преговарящ състав от ГЕРБ. Според мен е по-рано. Няма никакво съмнение, че това, че тона е по-спокоен от миналата седмица, е добра новина, както и самия факт, че някакси тече разговор по същество, имаме два текста, които трябва да бъдат, поне да ни пояснят. Това много дисциплинира разговор. За какво става дума. От тук нататък обаче, без да претендирам, между другото, там има описания на процедури, има неща, които изисква специализирано знание, как тъкат нещата и в парламента, и в правителството, което аз не претендирам, че имам. Но ако се опитаме да се вгледаме в двата текста и в техните прилики и разлики, бих разделила теста, ги коментирам в цялост, две парчета. Едното, което касае Министерския съвет, ротацията, на как се избират министри, как функционира изпълнителната власт, където прави впечатление, че няма отстъпката външен министър да бъде господин Денков. Нещо повече, има така претенции Асен Василев да не е на този пост. Това оставяме настрани по-голямата и по-важната част, която касае обществото, извън как функционира изпълнителната власт, е именно тази част, която касае какво ще се случи с етапа на съдебната реформа, на фона на това, което виждаме в прокуратурата в последните няколко дни и седмици, и това, което ще се случва с институционалната промяна на всички онези регулатори, от които толкова много зависи, където общото впечатление в момента е, ППДБ издадоха с меморандум, в който казах, искаме да бъде гарантирано някакъв тип съгласие, някакъв тип прозрачност, какво ще правим там. Където обаче меморандума на ГЕРБ така отговаря, ще обсъдим, ще видим. Той не отговаря по същество как ще се случват тези неща. И там има много-много големи разминавания и те са принципни. Те не са просто на тон или на текст. Освен това, това, което впечатлява в текста на ГЕРБ е и това, което липсва там. Значи там въобще липсва позоваване на това какво ще правим с казуса около нотариуса. Това не е обикновен казус. Това е поредна случка, показваща, че саморазследващата се прокуратура много трудно ще бъде променена. И също така, между другото, това, което касае всички нас като граждани и добрите хора, които не трябва да бездействаме, нищо не се споменава за начина, по който тече в момента изборното законодателство. Значи, накратко, много хубавото е, че те ще разговарят и ще преговарят. Нито една от двете формации не е заявила, че няма да го направи. Извадили са текстове, не се базираме само на реплики, подхвърляни от лидерите, на закуска, на обяд и така. И освен това са изразени някакви принципни позиции. На това слагам и заявката на всички страни, че изборите са лоша алтернатива. От към позитивната страна. Но ми се струва, че много тежки компромиси
предстоят на всяка от двете страни и най-вече на ППДБ, за които, с това свързва между другото и малко избързаната оставка на господин Денков, за които това не е просто съгласуване на механизми, а това е намиране на някакъв начин да могат да убедят конкретно своите избиратели, че някаква реформа и промяна, не просто управление, да, а реформа и промяна ще има. Сега, и съществува ли хипотезата, сценария, че може да отидем на предсрочни парламентарни избори? Възможен ли е този сценарий и все още ли стои на масата? Въпреки този позитивен тон и това разбиране за разпределяне или подялба, че вчера подскочи на Стимир Ананиев от Продължаваме промяната Демократична България по БНТ го гледах, на Поли Златарева, че това не било подялба и никъде не пишело подялба. Аз мога да поспоря, дори ако погледнем тълковния речник, какво означава подялба, но това е една друга тема. Тази подялба, да употребя и аз тази дума на практика, ще елиминира ли сценария за предсрочен вод, госпожо Дариева? Сценария за предсрочен вод така или иначе беше малко вероятен, защото не беше желан. Не беше желан от основните субекти, които подкрепят управлението. Той не е желан и от опозицията, не е желан според проучванията, за да не говоря от името на хората, все пак да кажа, че данните от проучванията на общественото мнение показва, че преобладаващата част от българските граждани предпочитат ротацията да се случи и кабинета, след като се смени премиера, да продължи да управлява. Това е по-предпочитания вариант от това да се отиде на предсрочни избори. Което не е изненада, това не е от вчера така. След изборната спирала, в която бяхме толкова време, е съвсем очаквано и релевантно. Така че варианта предсрочни избори така или иначе беше малко вероятен. Според мен от вчера той е все по-малко вероятен, но това... Защо няма... обаче това? Хващам се с думите на госпожа Абрашева, защото част от политическите формации си дават сметка, че нямат изгода от нови избори или защото ще се разберат за конкретната подялба? За съжаление, заради всичко това. И заради двете каза. Да, едното, защото аз едното, ако го тълкувам с позитивен знак от гледна точка, прочита, от гледна точка как би трябвало да го разчита, да, обществото, другото със сигурност е с негативен знак, но смятам, че и двата аргумента са валидни. Добре, госпожа Брашева? Аз не ги изключвам. То тече едно и също. Сега тече повече от обикновено, но първо има резки реакции, после има разговори, после има фактори, които ние не знаем какво се случва. В крайна сметка и едната и другата формация могат да се цитират примери от последните месеци. Yeah. Сяда на масата на преговорите, защото очевидно и двете не виждат. Те го казаха. Сериозна алтернатива за формиране на друго някакво мнозинство по по-добър начин. Тоест не виждат по-добро, да кажа така. Независимо кой колко е готов, какъв процент ще получи и така. Нали? Ще получим още от същото. Но от друга страна, отново отговор на този въпрос. Освен това, нека отново да споменем, че господин Денков подаде оставка малко предварително. Тя беше много бързо гласувана. От тук нататък тече механизъм, да който... Да. Има ли какво да обсъждаме и опасения, които стоят пред вас по отношение на бързо подаването на оставка? Защото на практика сега преговорите са подвластни на срокове, които президентът може да направлява. Така е, така е, но факта е, че нямаме правителство. Значи не може да... Вече не е възможен механизъм, в който ние докато обсъждаме, то си тече. Не знаем дали ще има ротация, не знаем кога ще има ротация, ни обсъждаме. Напротив, в момента просто трябва да бъде обсъдено и решено. Сега дали ще бъде обсъдено и решено за 3 дни, за 5 дни или за една седмица, това е детайлно. Исках да кажа, че дали ще има предсрочни избори или не, зависи от това какви компромиси ще направи всяка една от двете страни, тъй като това, което са написали в двата си меморандума, поне в една основна част се различава сериозно, то се различава принципно, то не се различава в детайлите, така че те ще говорят чудесно, но с какво ще приключи този разговор политически, след, не знам. Секунди ще влезем в конкретиката на разминаванията и пресечните точки между двата документа. Също така ще ви попитам и за поведението, което очаквате президентът Румен Радев пък да прояви като ходове политически, въпреки че той е ограничен от Конституцията. И нито повече, нито по-малко може да направи от това, което е разписано там по отношение на член 99 и мандатите, консултациите преди това и сроковете. А Корнелия Нинова очакваме, лидерът на БСП в кулоарите на парламента пред нашата камера. Колеги, имаме ли вече връзка с госпожа Нинова? Там ли е? Нямаме още. Чакаме всеки момент да застане пред камерата ни. През това време да продължим къде виждате вие, уважаеми дами, пресечните точки, но и разликите в двата документа. Даже ще е по-любопитно, може би,
да започнем от разминаванията. Основното разминаване аз го виждам в предложението на Продължаваме промяната Демократична България. Се налагаше в механизма за избор както на новите членове на регулаторните органи, така и за всичките други назначения, които предстои да бъдат направени, защото видяхме, че пък ГЕРБ обръщат много голямо значение на второстепенните бюджетни разпоредители, на държавните агенции, на вторите нива в министерствата. В проекта на Продължаваме промяната Демократична България аз видях търсене на един принудителен консенсус с това право на вето, ако едната страна категорично не приема номинацията на другата, да се търси кандидатура, която да устройва и двете страни. И бягането от квотния принцип и квотното разпределение, което видях, че в проекта на ГЕРБ продължава да бъде застъпено. Също така и на мен ми направи впечатление това, което коментираше и госпожа Брашева. По-скоро отсъствието на някои от темите, които ние очакваме да видим в този документ. Меморандума на Продължаваме промяната се фокусираше и поставяше приоритети като продължаване на съдебната реформа. Ако щете, там дори имаше текстове за дигиталната трансформация. Много по-обхватен и по-голям документ. Докато при ГЕРБ подходът беше един така доста по-прагматичен. От една страна, да, имаме някакво приближаване с заявката на едната страна, ще има право на вето, да. Но в същото време квотите се запазиха при тях. Едно изречение. Другия вариант е да мине разговор с госпожа Нинова и да се върнем, за да продължите. Два варианта. Регулаторите ще бъдат сменени всеки със всеки съответен закон. 25 регулатора. Представете си кога и как те ще бъдат сменени с плаващи мнозинства. И само да кажем, че някои от регулаторите изискват квалифицирано мнозинство. А те са извън черта, за тях нищо не е казано. Плаващите мнозинства са с евроатлантическа насоченост. Дами, оставате в студиото. Чухме и от Корнелия Нинова като лидер на една от формациите в опозицията БСП. Това, което чухме сега от Теменужка Петкова, те пък са малко така, как да кажа, сърдити. Може би биха ме репликирали, че не са сърдити, няма сърдитни в политиката, но издразнени за това, че няма да започнат преговорите, че всъщност се подава оставката толкова бързо и прибързано, притискат се, пък Мария Габриела я няма и когато тя се върне, тогава пък ще започнат преговорите, казват от ГЕРБ. По един бърз коментар, дами, на финала. Ако си позволя, аз съм напълно съгласна с госпожа Нинова за независимостта и така политическите квоти, етсетра, като проблема. За регулаторите говорим. Да, ма само да кажем нещо. Значи, тези формално независими регулатори са формално независими от N на брой години. А по общо признание, аз не съм чула политическа партия, опозиционна или управляваща, да не коментира състава на хората и ефективността на техните решения. И това, което чуваме сега и започва да се превръща в едно голямо прикритие политическата независимост на регулаторите, която не че е важна, това, което чуваме в момента, ми ние дайте да караме по процедурите, по които вече сме карали и ще направим промяна. Последните две седмици слушаме представители на съдебната система, включително не само съдиите, които бяха жертвани, и всякакви други професионалисти, дори те, хора силно институционални, поставят под въпрос как може да се саморазследва, самоочисти, самоподреди и самонаправи почтен, нали, институциите, които трябва да бъдат променени. Така че, според мен, политическите сили, покрай всичките тези детайли около процедури, които ние не знаем и не разбираме, би трябвало в някакъв момент да отговорят на нарастващото обществено очакване, което пита: извинете, ако не става както до сега, ако не става с политически договорки, как предлагате да поправим това, което вече е станало? Финални думи от вас, госпожа Дариева. Абсолютно се присъединявам към думите, че ако искаме да променим нещо за добро, не можем да го случим по начина, по който се е наложен до момента. Тоест, промяна така никога няма да бъде постигната. И докато опозицията
критикува квотното разпределение и предлага на среща ресорно разпределение, не мисля, че може да бъде намерен изход. Благодаря ви, дами, за този разговор. Това е финала, уважаеми зрители, на Твоя ден. Следва реклама и останете с новините, които ще ви дадат пълната картина, обобщението на всичко това, което се случи днес на политическия терен в пленарната зала и в Министерския съвет на правителственото заседание. Останете с нас.